Иво, тези човешки храни може ли да се дават на кучета или не? Грозди, Не, може да бъде токсично за кучетата дори в малки количества. морков, Да, нискокалоричен е и съдържа полезни фибри. кисело мляко, По-скоро не, и то най-вече заради лактозата. Има подходящ заместител кучешки йогурт, в който няма лактоза и няма захар. шоколад, Не, съдържа теобромин, който може да бъде също токсичен. варено яйце, Да, отличен източник на качествен протеин. лук, Не, може да увреди червените кръвни клетки на кучето. ябълка, Да, това е много добра награда, но без семките. авокадо, По-скоро да, но в контролирано количество. фъстъчено масло, Да, ако е без ксилитол и без излишни добавки. варени картофи, Да, но без сол, масло и подправки. А вие каква човешка храна давате на кучетата си? Напишете в коментарите.